Наново правя видео, защото се оказа, че този големия бръмбър е баща или майка на долното бръмбърче, което пие от някакъв сок. Ето го сока, някаква смола, показвам ви я, докъде е текла. И в момента, в който този бръмбър приближи към тях, става страшен бой. Но в момента не знам дали ще бъдем свидетели. Ето приближава. Дали ще бъдем свидетели на бой между бръмбари. Тъй като този, който пази малкото, ето, ще бъдем свидетели. Иска той да отиде, той е средния бръмбър, но въобще не му се получава. Просто големия бръмбър пази малкия, той е легнал върху него. Цял ден и ето сега този на някъде на другаде отива. Другия бръмбър.